Продължаваме с коментар на любопитното година с певицата Милица Божинова и актьора Мартин Христов. Преди малко си говорихме за Брус Уилис, за неговото заболяване и оттеглянето му от професионалния живот. Сега Милица иска друго да ни сподели. За котките. Давай за котките. И хората. За котките и хората. И въобще за домашните любимци. Дали е котка, куче, морско свинче или нещо друго, или заек. Абе животно. Абе животно да си имаш вкъщи е добре. Хайванче да. Защото по някакъв начин повлиява добре емоционалното състояние на стопанина му, добре влияе на психиката. Оказва се, че при по-възрастните хора това повлиява и когнитивното им здраве. Това, за което говорихме, нали, при Брус Уилис, да възприемат повече речта да, и на другите, и собствената им реч. Аз съм се улавила, понеже аз обичам животинки, че си говоря с тях понякога. И, да, всички си говорим с тях, но всички си говорим, обичаме да. Ги. Някой ги бият. Някой да ги бият и се чувствам много добре. Особено ако имам котка в къщи, както съм имала през годините. Не се чувстваш сам. Да, то нещо диша до тебе, създава ти така някаква илюзия, че имаш приятелче в къщи. И то наистина е така. Затова е много полезно за хората да си имат животинка. Психическото им здраве се подобрява. Препоръчвам на тези, които нямат, да си вземат домашен любимец. Една британка от Бристол го е направила това, спасила ни котета, като били малки. И сега се оказала собственик на най-известната котка-крадец в цялата държава. Защото въпросният Чарли от един момент нататък, може би за да засвидетелства безграничната си любов към своята стопанка, е започнал да и носи всякакви играчки, предимно динозаври обаче. Да. Да, и ги носи, и първата я сложила на възглавницата. Съответно, тя малко се стресна и се оплашила какво се случва и откъде е този знак. Нали, някаква губена играчка изведнъж се е появила до нейната глава. Но сега тази котка е станала изключително известна, освен че Алис се занимава и отива по доста време да връща играчките на тези, на които те принадлежат всъщност, след като Чарли и ги достави. Има нещо гарванско в тази котка. Обаче да крадеш... Просто да? Поредната животинска история в социалните мрежи, да, които, както знаем, много се харчат, винаги предизвикват изключително много коментари, лайкове и така. Ама не, нетипично е действително с котка да, така, да краде деца, вики, да ти носи нещата вкъщи. Може би не всички котки го правят, само тази. Със сигурност е по-добре да ти носи губени играчки пред някой уловен плъх или гълъб. Да. Ема не, защото те са ловци, всъщност, и това е естествено. Изненадата в случая, че този Чарли ходи да лови играчки, а не нещо друго. Да, той е веган. Чарли е веган. Ами, на моята съпруга, къщата в Пловдив, където живеят нейните родители, те имат много котки, много кучета, папагали и така нататък. И точно това, което Деси казва, те носят гугутки и плъхове. И така, сутрин на прага, отваряш вратата сутринта да отидеш да пиеш кафе на верандата и плъхче. Или гугутка. Нали, няма как, те си ловци. Казва ти, ето аз съм добра котка, върша си работата. Или може би те смятат, котките смятат, че ние хората не можем да се грижим сами за намирането си на храна. Да. И така ни показват как, ето, да, нали, ето ти храна, яш един плъх или гугутка. Носа ти храна, въпреки че котките са доста своенравни и доста, как се казва така, хладнокръвни животни, студени са. И много оказва се, че една котка, ако спреш да я храниш, ще умре. Не, ще избяга. Ще да, вярно е това. Да. Някоя бяга заедно с това, което си напазарувал. Не, искам да кажа, че ако спреш да я храниш в дълъг, т.е. ако спреш да се грижи за нея, тя просто ще те напусне, докато при кучето не е така, то няма те напусне, ще чака до последно, нали, ще разчита на тебе, че все още го обичаш. А котката си каза, аха, тук вече не ме обичат, и колкото и дълго да сте били заедно, просто оставай си, тръгвай, може повече да не я видиш никога. А сигурно са женските котки. Женските котки може би са по-скоро така. Да, така са женските котки. Да. Не са. А добре де. И мъжките го правят. Като споменахме социални мрежи, да, Марто... Искам да ви споделя нещо, което съвсем наскоро Илон Мъск, моят приятел, наскоро каза едно изявление в Твитър, че най-вероятно ще пусне, обмисля да пусне социална мрежа, която да бъде с отворен код, т.е.
да няма цензура. Да. За всички. Освен, че ще е свободно достъпна, да няма така цензура, да бъде с свободно слово. Всеки да може да се изказва по какъвто начин иска. И това се поражда, може би, от многото коментари на негови последователи, които му казват защо не купиш Twitter, например. Или защо не измислиш някаква платформа, където всеки наистина да може да се изразява мнението свободно. И той казал, да, той, цитирам, казва, свободата на словото е основа на демокрацията. Нали, в неговите очи, понеже той е човек, който наистина може да си позволи страшно много неща и може да си позволи да надскочи цензурите в Facebook, в Instagram, другите социални мрежи, той най-вероятно ще направи своя собствена социална мрежа. Да видим дали това е полезно. Или е поредната му заявка. И освен това, то е много красиво звучи, както кажем, да има свобода на словото. Mm-hmm. Въпросът е, че ние през сега съществуващите социални мрежи виждаме всъщност всички хиляди измерения на този гигантски въпрос и че до един момент става въпрос за свобода на словото, следващия момент става въпрос за разпространяване на дезинформация, откровени лъжи, пропаганда, откровен език на омразата. Да, така е. Къде е разликата? Може би ще я разберем съвсем скоро, когато той пусне тази платформа. Ето, на този фон излиза поредното проучване, което показва нещо, което знаем добре повечето от нас и сме виждали в практиката, в реалния живот, начина по който работи алгоритъма на Фейсбук. Направили са си експеримент едни изследователи, за да тестват как системата се отнася към новините, свързани с климатичните промени. И съответно са създали два фалшиви профила. Един на скептично настроената към климатичните промени Джейн и на един така вярващ и уповаващ се на науката Джон. И са ги пуснали във Фейсбук. И за да проверят какво ще се случи. За съжаление, това, което се случва, е, че алгоритъмът работи така, че малките съмнения на Джейн, доколко това е наистина голям проблем, доколко хората имат принос към изменението на климата и така нататък, се подсилват все повече и все повече от съдържанието, което социалната мрежа и сервира и с което тя съответно се ангажира и тя затъва все повече и повече в тази заешка дупка, която затвърждава съмненията и ги превръща вече в категорични убеждения. Че всъщност такъв проблем няма, че това е измислена история. Съответно, поднасят и най-разнообразни теории на конспирацията и какво ли още не. Тоест, всичките думи, че правят всичко възможно да ограничат дезинформацията, да отбелязват такъв тип съмнителни постове и да насочват потребителите си към достоверни източници на информация, на практика явно не работят. Днес откровена лъжа. Защото истината, че Фейсбук, това, което разбрахме, че те оцеляват и печелят пари, особено шефовете на Мета, а то даже не е Фейсбук, вече е Мета, компанията, която притежава Фейсбук. И единственият начин да печелят пари е да лъжат хората, защото по този начин се получава така наречения трафик, така наречения кликбейт и има много по-голямо движение, ангажираност на аудиторията, когато всичко вътре съществува неограничена информация, т.е. и фалшивата е там и по този начин те печелят пари. Много е грозно, защото в името на парите и на властта, те всъщност по този начин объркват буквално целия свят. И никой не може да вземе мерки срещу това. Защото помните... Сега, тук трябва да имаме нещо. Какво? Фейсбук сам по себе си не генерира съдържание. Ма той не генерира. Той навигира хората да ходят по тези места нарочно, за да се печелят пари. Основата на алгоритъма е това той да ти поднася това, което ти си показал, че харесваш. И всъщност това нещо, което на пръв поглед звучи чудесно, аз примерно се интересувам от котки и те ми дават да гледам повече котки. Или показала съм, че съдя домати и те ми показват как се съдят домати. Но в следващия момент стигаме до там, че ти като покажеш примерно, че ти е станало интересно един път видео, в което се твърди, че земята е плоска, те след това те устрелват със все повече такива видеа, от които в един момент ти заживяваш в информационен балон. И ако аз лично намирам думите, които ти използваш, лъжат и така нататък, за твърде силни, истината не, е, че... Не, за мен са меки даже. Да, но тук стигаме до този голям въпрос наистина, къде свършва свободата на словото и къде започва регулацията, защото в един момент, ако някой трябва да прецени за всяка една публикация, тя вярна или не е вярна, нали разбирате за Big Brother на какво ниво вече започваме да говорим. Да, вие самите имате Фейсбук двамата, нали? Да.
Защото аз при нямам, аз го 4-5-6-7 години категорично и не смятам да имам повече и препоръчвам на всички да го направят. Това е моя препоръка, разбира се. Просто изтрите Фейсбук. Това е едно място, което е абсолютно безполезно. Но за мен поне. Ако искате да имате информация за, на различни неща по света, има Google, има достоверни източници. Ако искате да си общувате с хората, мога да им пишете на деца вика на съобщение. Да, просто Фейсбук продължава да бъде една платформа все пак и за научаване на събития. Нищо не научаваш, лъжате. Кое научаваш, като бъркат хората непрекъснато? Не, аз не говоря за новини, говоря за събития. Те и събития фалшиви има вътре, които изфабрикуват. Еми как хората се доказват? Не, например... Показаха, че се изфабрикуват цели събития вътре във Фейсбук от хора, които това е работата. Примерно случило се, те казват... Не, той ти говори, за да разбереш, че има готин концерт. А, да отидеш на концерте. Да, типа, точно това ти казвам. Това ли е? Ми това го има на другите места, добре. Е, да, но за всяко едно нещо трябва да отворя различен сайт. Докато тук, нали, на едно са ми дадени, например, днес къде има театър, какво има като концерт, примерно къде ще има протест или нещо такова, всичко това на едно място. А освен това, месенджер е, нали, платформа за комуникация, чисто много е удобно. Нали, просто. Иначе от към новини, да, мисля, че доста хора вече дори не четат новините във Фейсбук, ами си гледат по свои собствени източници. Сега излизаме от социалните мрежи, стъпваме здраво на земята и искаме да ви запознаем с най-добрата арт-педагожка в света, която е българка. За нея изкуството е терапия, а да преподава на децата – мисия. Историята на Таня Василева от Монтана и нейната награда разказваме сега. Таня Василева е художник-педагог. Работи с деца в едно от училищата в Монтана, както и в ателието на учителката си Ирени Петрова, отишъл си неотдавна след тежко боледуване. Това е пък на бивша ученичка на Рени дойде, която пък нейната дъщеря учи, вече се занимава с дизайн. Пътят на двете се свързва в школа по рисуване, която Таня започва да посещава след покана от учителката си. И с течение на времето така се развиха нещата, че станахме после колеги. Завърших, приехаме и почнах да работя заедно с нея. В началото работех за себе си, защото и тя така ме напътстваше. Ти трябва първо да работиш за името си, после името ще почне да работи за теб. И следвах нейните съвети неотлъчно и тя винаги е била до мен тогава. Като дългогодишен арт-педагог, Рени Петрова създава безценно наследство и в края на земния си път го поверява цялото на ученичката си, включително и с най-голямото и професионално предизвикателство, каквото е конкурсът «Малък битовски Монмартър». Аз продължавам нейното дело да участвам в този конкурс. А когато Рени като педагог всъщност получава най-голямото си признание оттам. Преди този в Битоля, учениците на Таня участват и в много други международни конкурси. Един от тях е в Бангладеш и в него участват представители от над 50 страни. Самия конкурс, който се организира от Комитета по изкуство в Бангладеш, стартира по повод това, че деца следствие на COVID-епидемията са затворени вкъщи и е с цел да провокира тяхната работа извън устройствата, електронните устройства. Конкурсът е по различни, но глобални теми, като приятелството, мирът, животните. Всяка от темите се отваря за определен период от време, в който малките художници се състезават с рисунките си, след което се затваря и започва онлайн гласуване на произведенията. Трябва за това дете да са гласували определен брой хора, които не са от сферата на изкуството, след което вече педагози, други от други студия и школи, класират рисунките на деца. И аз съм наградена година по-късно с сертификат за най-добър учител в света. Международното си признание Таня Василева посвещава на цялото студио, а най-големите й благодарности са към учениците й. Сред тези с най-дълъг стаж в арт студиото е Сияна, чиято детска мечта да се занимава с архитектура е на път да се сбъдне. Това е цветна задача, която е част от изпита, нали, за кандидатстване тук в България. Друга цветна задача, а това е един любим мой натюрморт. Аз имам амбициите да ходя в Италия, в Милано. И тази моя идея се зароди към 5-6 клас, когато реално аз разбрах какво означава думата архитект и, нали, с какво се занимава тази професия. И в момента се подготвям да кандидатствам там, в Политехника ди Милано. Добре, представила ли си живота, ако
не те беше довел в това студио? Не, точно това си мислех тази сутрин, че появата ми тук, нали, преди 12 години е най-прекрасното нещо случило ми се. Защото като идвам тук, ние си правим един вид общи терапии, комуникираме и се отпускаме. Че изкуството е терапия, Таня Василева знае отлично. При мен са идвали родители с притеснения, които казват, че детето им трудно общува, не социализира, дори с тях говори само с посочване, т.е. вербално. Идвали са такива дечица, след година работа с тях, децата се отпускат дори да работят с цвят, защото такъв тип затворени деца работят само в графика, монохромно, черно-бяло. След година работа с тях, те те и обикват. То, без да искаш, влизаш в сърцето им и те в моето, разбира се, защото е двустранен процес. И тези деца, всъщност, изкуството е това, което им помага да преживеят света и да го виждат и да са в него. Така помага Таня с изкуство. Така тя вижда света. И всъщност за нея това е единственото му възможно най-красиво лице. Какво ще кажете? Разкошна инициатива и прекрасен човек, който обръща внимание на важни въпроси и то към децата. Напомня ми на един мой преподавател по пеене. Той води такава група за музикотерапия. Нали, което е много подобно. Музикотерапия ти може би си чувала, нали? Което е с способа на музиката. Ти помагаш на така разни хора да се отпуснат, да се развиват, такива хора, които имат трудности в развитието си, в отпускането си. И това много ми напомня на това нещо. Чрез рисуване да отключиш нещо вътре в човека, да го провокираш да се отпусне, да се отвори. Да, което ми прави впечатление, може би на вас ви е направило, защото говорим за края на пандемията, така да кажем. Забелязвате, че в кризисни моменти, изобщо когато има криза в света и у нас, първо човек маха от менюто си изкуството. Поне с това впечатление останах. Тоест човек трябва да се хване за оцеляването. И започва да по-скоро да харчи парите си и времето си за продукти и неща, които са свързани с неговия наистина бит и оцеляването. Но пък ентертеймента, забавлението и културата остават последни. Тоест, ако имаме пари, ако имаме възможност. Да, това е така от една страна. От друга страна, хора, които се занимават с изкуство, бидейки вече по-свободни от пътувания, например, започват да си мислят за своите неща от една по-друга гледна точка и да вкарат в собственото си изкуство нещо ново. Или да се замислят за друг вид изкуство, но във всички случаи да е свързано нещо с творчество. И в известен смисъл мисля, че тази двугодишна пауза при мен беше полезна, защото се замислих за много неща и опитах много различни неща. Няма да ги споделя сега, защото... Кажи, поне едно. Защото... Нови и различни звучи ли опитно? Не бих искала да се възприема много на сериозно това, защото и аз самата не го възприемам като сериозно, но все пак имах някакви сполучливи опити. Например, направих си хубави текстове, които действително се получиха. Ти си написа текстове? Да, написах. Става си. Да ги изпееш сега. Аз единия вече съм го изпял. Страхотно. И питах, разбира се, поети, преди да се осмеля да пристъпя към изпяването на този текст. И получих така съответната похвала. Далеч съм от мисълта за поезия. Говоря за текстове, но все пак има смисъл, има история в това и ми беше приятно. Еми хубаво, разбира се. Алек Болдуин също не си е губил времето, защото очакват с жена му Хилария Болдуин седмото им дете. Да. Седмото им. Пак казвам, седмото им. Мен това много ме впечатли, мога да кажа. Може би вие като жени и хора, които раждат други хора, защото това е голямо усилие, голямо начинание, може би възприемате тая новина още по-втрещяващо, но тази жена е родила 7 деца. И продължава да ражда. Първо явно са се намерили, за да имат толкова много деца, и второ имат и възможности, а и гена, който притежават и двамата, сигурна съм, че това ще бъдат едни също така изключителни хора като тях. На мен това, което ми направи впечатление е
е как потребителите в социалните мрежи посрещат тази новина. Нали, освен че поставят под въпрос как точно ще ги изхранват, това предполагам нямат проблем. Сега Алек Болдуин достатъчно пари е изкарал. До каква степен децата му ще имат възможност всъщност да си общуват с него, защото той в момента е на 63, те първа чака бебе. Ние представяме си след 20 години, когато това дете стане пълнолетно, той вече ще е на 83. И другото е, че така хора се постарали да изчислят, че всъщност се оказва, че това бебе е заченато горе-долу в периода, в който Алек Болдуин на една снимачна площадка простреля и за съжаление... Фатално. Да, фатално се оказа това стреляне по отношение на режисьора на филма, с който работеше. Което доказва от друга страна, че той е бил на снимачната площадка, а не го е заченал той. Къде? Как ги зачеваш, докато си на снимача площадка? Не, по-скоро... Добре, паузата. Няма да се присъединя към твоята шега. Добре. Защото ето ти точно дето не смяташе, че няма смисъл, че трябва да има някакви граници в шегите. В случая май не проявяваш така. И що граница си? Това си е нормално. Човек си е на работа и жена му забременява. Това се е случвало. Това се е случвало от много години насам. Имам преди от гледната точка на това, че имаме загинал човек, разбираш ли? А, за загиналия отделно сега. Ние говорим за Алек Болдуин, за жена му. Ние за загиналия говорихме много и съжалихме. И това беше една от големите надежди. И все пак 54 пункта на болка, мисля, че е изчислението при раждането на жената, което, нали, тя изпитва 54 пункта на болка, което, нали, на мен нищо не ми говори, но се равнявал на 20 едновременно счупени кости в тялото. Тези 54 пункта. И т.е. 7 пъти това да си го причиниш като жена. Може да е раждала секцио, трябва да разберете. Е, значи... Този разговор става все по... Ами нещо, ако е секцио, не е така. Виж сега, имам една добра новина. Този път, да, наистина е време за рекламите. Последно, имам супер добра новина. Имаме новина от днес, уважаеми зрители. Уил Смит е станал почетен гражданин на Перник. Поради шамара, който. Хората са го приели в клуба. Чакаме ви отново утре.